Сега ще ви обясня какво представлява християнството по света и католицизма. Тези две религии остават само те. След края на исляма и след края на будизма. Защо казвам края на исляма и края на будизма? Защото когато се хвърлят две бомби над Япония и тя обявява своя фалит и минава към католицизма на Америка. Към католицизма на Америка остават Африка, Индия и долната част, пак Америка. Католицизма представлява също и Великобритания, Англия. Християнската вяра остава в Русия. Сега ще ви обясня по-просто какво представлява. Това е Рузвелт. Това е Чърчил. И това е Сталин. Когато умира лицето Адолф Хитлер, това, което остава като землище, се разделя между католицизма и християните. Сталин се пада сред християните. Това е положението.